Моите колеги не са го коментирали, тъй като ние си имаме твърде много пряка работа и това, което става в Висшия съдебен съвет, го следим по медиите и то обикновено на другия ден. Това, което мога да кажа като общо впечатление е, че тези разпри във Висшия съдебен съвет и специално интервюто на господин Узунов, който изговори толкова неща, които после се оказаха, че не са верни и опровергаха ги и ваши колеги журналисти, а има и за всичко документи, показва какво вече е нивото във Висшия съдебен съвет, за огромно съжаление, и какви хора представляват системата. Сега, само да върнем малко лента назад за тези, които не са в подробностите, да кажем, че Димитър Узунов се води като човекът на Бойко Борисов. Той е подозиран, че изпратил онзи послуг. Подозиран, не е доказан. Да, подозиран, да. Точно така, че изпратил онзи SMS. Но по-важното е, че той в ефира на BTV говореше за едни стотици хиляди евро, които би трябвало да получил според него колегата ви Кълпакчиев, който се оказа абсолютна лъжа. Да, обаче това хваща дикиш, защото хората са изнервени от немотия и много вярват на такива неща, пък после върви обяснявай, че не е било вярно. Но срамът за системата е в това, че когато гледаш кой представлява Висшия съдебен съвет, органа, който управлява системата, нормално е човек, който не познава живи съдии, прокурори, хора свестни, които си вършат работата, като кажат, щом това ви е представляващия, пък представяме си какви са представляваните. Това е големия позор, иначе хората си вършат работа по места и толкова си вършиш работата, не е събитие, никой не съобщава за него. Но този Висш съдебен съвет вече е към края си. Като се казва, ще го издържим. Да приключим. Да. Не е само това интервю. Всъщност, сайта Биво публикува записите от така наречената поредица Янева Гейт, където двете съдийки говорят с един адвокат. И става въпрос именно за това, за политическо и корпоративно влияние. Делян Пеевски, споменават Бойко Борисов и така нататък. Това е другия удар върху съдийското съсловие. Естествено, че това е голям удар върху и без това ниското недоверие на хората в съдебната система. И аз пак ще повторя, когато хората си вършат почтено работата, те само носят позора и подозренията, които падат върху тях. Но когато се разкрие една такава история, независимо кой е правил записите, независимо дали са фалшифицирани флашките и така нататък, нали, всичко се плъзна по техническата част. А Висшия съдебен съвет дължеше и на обществото, и на хората в системата един много сериозен анализ. Истина ли е това, което описват двете как и както излезе? Ги нарече Бойко Борисов. Както ги нарече той. Истина, това не са само как и това са колеги съдии, които принадлежат към нашата гилдия. Трябва да се провери дали е истина. Има ли такива влияния? Имало ли е? Продължават ли някъде другата, защото в градския съд се смени ръководството, там се взимат вече някакви много сериозни мерки, ще видим какво ще излезе, дай Боже, за добро да е. Но със сигурност подобни неща съществуват и на други места. А самия факт, че Висшия съдебен съвет отказа да се занимава със същността на проблема, а се плъзна по формалните неща, може би вече не е говори за тежка болест за цялата ни съдебна система, най-малкото за управляващия орган. И не само, нека да припомним, че прокуратурата отказа да вземе решение, да вземе отношение по това, именно по същия начин. Те казват, не са законно направени тези записи, ние не можем да ги разследваме. Да. Всъщност това, като съдия, ако трябва да говорите, просто ми е интересно. Да, това случая издържа ли? А в случая на кои критерии издържа? На кои критерии издържа? На формалните или на моралните? Това издържа на формалните критерии от всякъде, защото прокуратурата работи по едни строги правила и не може само на база на едни неясни от кого направени записи да образува наказателни производства. И в случая аз ще подкрепя това виждане на прокуратурата, което е формалното. Те не могат да образуват, предполагам, наказателни дела само на базата на тези записи. Което обаче съвсем не освобождава както прокуратурата, така и съда и най-вече техните представители, които са във Висшия съдебен съвет, много сериозно да обсъдят проблема, защото това е един процес, който отвътре разяжда съдебната система и покрай гнилото и здравото, рано или късно ще престане да работи. Само да ми припомните, аз нямам спомен, какво съдийската колегия във Висшия съдебен съвет беше за това да се разглеждат или имаше и там разделение? Там съдийската колегия се е разединила, се оказва, нали, там има едно революционно мълцинство.
Конкретно за случая с флашките не мога да ви кажа какво беше, но по принцип по всякакви въпроси има едно революционно малцинство, което иска всичко да се разследва, да се обявява публично, да се обсъжда. И едно мнозинство, което казва, не ни занимавайте с глупости. Това е в самата ваша... Да, в съдийската колегия. Която а какво остава пък и за прокурорската? Не, вижте, прокурорската там е по-различна атмосферата. Там има единоначалие и там всички са по принцип много единни, с някои малки храбри изключения. И там няма тези разпри, които съществуват в съдийската колегия, в която се включват както колеги избрани от самите нас, с което с част от тях не се гордеем, с други се гордеем, така и хора от парламента. Сега, предстои подновяване на част от състава на Висшия съдебен съвет. Целия. На целия. Целия. А и прокурорската? Да, да, целия. Всичките 22-ма, като изключим тримата големи, до година ще правим нови избори за Висшия съдебен съвет. И изключително важно е какви хора ще изпратим в новия съвет, както от нашите си гилдии. А това трябва да бъдат хора, които са доказали, че умеят да отстояват принципи, а не защото е от нашия район, от нашия съд, защото сме със студенти или така нататък, или той ще ни прави услуги. А много голяма е отговорността и на парламента за тяхната парламентарна квота. Искам да кажа, че така в интерес на истината с годините, които следя висшите съдебни съвети, много често хората от парламентарната квота вземат по-принципни позиции, дори от професионалните квоти. Но, защо? Защото е до човек. Май си е до човек. И е много важно също така, както нашата гилдия, така и парламента, да изпраща свестни хора, почтени и наистина независими. Не клише, а да няма кой с какво да ги държи. Защото които са днес управляващи и искат да си сложат свои хора, утре ще са опозиция и на тях ще им трябват техните хора да не са податливи на натиск на всеки, който има власт, а наистина да са устойчиви хора. Кажете по някакъв начин какво мотивира младите съдии? Защото, нека да кажа, съдия Нели Куцкова в някакъв смисъл си плати за това, че от устатите съдии, които по медиите изобщо не прикриваха истините. Обаче вече не сте единствена. Има Ето Кълпакчиев, има Лозан Панов, има все повече хора, които говорят. Вие казвате революционно мнозинство, но важно е, че има някаква промяна. Да, говоря за съвета, че има революционно малцинство все още. Но аз съм изключително щастлива, че все повече от младите колеги взимат дейно участие в публични дискусии, че не търпят, не мълчат. Какво ги мотивира? Това е много важно. Какво мотивира? Вие казахте, че образа на съдийската професия не е така съвсем блестящ. Никак даже. За съжаление, до голяма степен с основание, до голяма степен от външни фактори се замърсява този образ, но това е тема за друг разговор. Голяма част от колегите, които идват в системата, млади колеги, които минават през тежки конкурси, те наистина... вярват, че самите те могат да променят системата отвътре, което е прекрасно. Желаем успех и издържливост. Има и други такива, които смятат, че това е една добра професия, която в началото не е толкова добре платена, но с годините вече и с растежа по инстанции. И различни бонуси, да го наречем така. Ами бонуси, аз не мисля, че човек става младши съдия с намерението да взима подкупи. Просто не мога да си го представя. Не познавам такива хора. Но с годините понякога отровната среда голема, да, замърсява и чистото. Като казвате отровната среда, много бързи отговори на два важни въпроса. Тъй като скандала с представляващия Висшия съдебен съвет Димитър Узунов избухна, освен поради най-различни други причини, заради това, че той посочи с кого Европейската мисия, която прави мониторинг върху прокуратурата, ще се среща. Имате ли вътрешна информация? Какво се очаква от този специален мониторинг? За да говорим след това никаква за другия. Никаква вътрешна информация нямам, но от годините знам, защото аз съм се срещала с европейски експерти, че винаги властимащите много внимават кой ще се среща с експертите. Ако може така да ги заблудим, най-добре да ни пишат отлично оценка. Те толкова ли са наивни? Никак не са. Те нямат ли свободата да изберат с кого да се видят? Разбира се, че имат и той едно следен е паз, да бе не са би казвали европейски експерти. Преди много години да можем да разберем защо, като сме на две крачки от МВР, трябва да ни карат с кола на МВР до срещата с съдиите. Това се е случило. Добре, а иначе казах на зрителите, изтече така много радостната информация, която се оказа не съвсем точна,
че какво беше? Че се не пада били... мониторинга. Да, че пада мониторинга. Не бил филмът шведски, а съветски. Оказва се, че не пада мониторинга, само че се видоизменя и обхваща всички държави. Ама това е редно, защото пък на тия новите държави членки към нас се поставят по-големи изисквания, отколкото дори към държавите основателки. И когато се проверява дали в държавите членки се спазват стандартите на Европейския съюз, е хубаво всички да се сравняваме, което съвсем не означава, че ние сме, така можем да се бием в гърдите, че мониторинга е паднал от нас. Напротив, сега ще ни сравняват с всички останали други държави. Не само с Румъния. Нали, което е... Интересно на кого ще наложат, освен на България и на Румъния, мониторинг. Само да ми кажете вашия коментар по... Тъй като сте съдия и всякакви дела влизат, но този език на омразата, сега ще говорим с Мохамед Халаф за бежанците и това нападение днес на шефа на българския Хелзингски комитет Кънев, притеснява ли ви нещо? Първо да му пожелая да е добре, господин Кънев. Ние не можем да знаем дали това от хора, които мразят Хелзинкския комитет или някакви други хора. Аз не знаем авторството. Аз за езика на омразата. Но езикът на омразата наистина е много страшен и хората имат основания да се страхуват и сякаш омразата е някакъв вид отдушник, което няма да ни доведе до нищо добро, както каза господин Халаф, макар и накратко, още по-страшни неща се участват в бившия, в Близкия изток, а това се отрази и върху нас, нашите кахариши изглеждат бели. Знам, че не може да коментирате, обаче тъй като започнаха дела за радикален ислям и така нататък в Пазарджик, съдебната система на България е ли достатъчно професионално подготвена, за да гледа тези дела, които предполага се, че ще се увеличават с години? Аз не знам да има европейска съдебна система, която да е достатъчно подготвена по тази материя. А, не е точно така. Извинявайте, ама във Франция и Великобритания имат много дългогодишна, така, дългогодишна работа и опит. За тероризъм, да, но специално за проповядване на такива религии не ми е известно. Дали има още повече? Виждате, при нас основните трудности са в това да се преведат книгите, на които са... Въз основа на които се проповядва и да може да се извърши преценка дали това подтиква към насилие и така нататък. Но аз истински се чувствам на колегите, които гледат такива дела, им се възхищавам на упоритостта, с които ги гледат и стремежа да всичко да го се изчисти максимално. Но постепенно ще придобием опит, дай Боже, да не се налага да са много тези дела. И последно, какъв е залога на предстоящия, вие говорихте за смяната на членовете на Висшия съдебен съвет, а какъв е залогът на смяната на шефа на Върховния административен съд? Ох, това залог звучи доста хазартно, надявам се да няма хазарт в тая работа. Значението. Огромно е значението, защото Върховният административен съд, освен че е последна инстанция за всички административни съдилища в страната, той отменя актовете на Министерския съвет, а той има изключително голямо влияние изобщо върху изпълнителната власт. Оптимистите ли са? Защото вие казвате, че понякога депутатите проявяват повече мъдрост и принципност. Дали при такова значение, ще да кажа, залог, ще... спре политическото влияние? Много сериозно се притеснявам, имайки предвид каква власт би имал, има този съд върху изпълнителната власт, че няма да има опити. Зависи и Висшия съдебен съвет дали ще избере човек истински устойчив, защото то ще бъде добре и за правителството, ако човек е устойчив на всякакви влияния, което много пъти се опитвам да кажа, ама май... Че правителството се сменят обаче. Да, обаче май никой не разбира.